Защото жената има една друга тайна и тя, понеже е била толкова своеволна и зла и не е чувство, Адам не я искал, педерастия реално. Те прави се оргия, с анален секс, къса гърлото, да. за да може да се изпие кръвта. Нали? Вие сте с поредния епизод на Deep Dive. Днес ще си говорим за мъжете, за жените, за любовта. Днес на гости ми е Боби от Star Reporters. Добре дошъл. Значи, ти си нищо. Аз мога да взема едно железо и да ти чупа главата и да умреш и да ни пука за теб. Ти им целуваш газа и прави свирки до края на живота, защото те са твоите живи богове. Преди да излезе от нас, изпиям 2-3 литра. Така се надал съм, че от 5 часа съм зернал. Сега съм мъж, харесвам на мадами, не съм педал.